Как един млад човек решава тръгне от столица да се върне в родния град и да помогне развитието му? Колко човека днес биха го направили това? Не са много хората, честно казано. Обикновено това са хора, които... Какъв беше културният живот в Силистра и какъв е в Русе? Има ли място старата поезия, класическата поезия в съвремието днес? Може ли един човек да се издържа с поезия? Аз съм Георги, а вие сте с 9-я епизод на Анонскаст. По традиция, преди да ви кажа кой е тук до мен, ще ви поканя да харесате видеото и да се абонирате за канала. Днес, за мое голямо съжаление, вместо първата дама в подкаста, пред мен стои все още младият поет Мартин Димитров. Много ми е приятно. И на мен ми е много приятно, млади господине. Преди да започнем, това е един подарък от партньорите на подкаста Александър Травел с пожелания за нови пътувания през новата година, в които естествено трябва да ме вземеш и мен. Добре, Жорка, пусни се малко. Чувстваш ли се комфортно сред толкова много книги? По принцип това не е моята среда, ама какво да правим? Благодаря много за подаръка. Ще си помисля дали ще те взема или нямаш ще избор, спратя карта. задължително. Следете всичко важно и актуално на anons.bg. Представихте като млад поет всъщност с какво се занимаваш и издържаш ли се, може ли един човек да се издържа с поезия? Добър въпрос. Като за начало, това е тема, която така не за първи път съм обсъждал. Не за първи път обсъждам. Според мен на този етап не може човек да се издържа само изцяло с поезия, в България поне. Така че това, което се занимавам аз отделно е с комуникация, стратегически комуникации и създаване на съдържание предимно текстово. И какво ще рече това на български всъщност? Да, това напоследък много хора им звучи като нещо чуждо, но всъщност комуникацията е неизменна част от нашето ежедневие. И това, което се опитвам аз да направя, е да помогна на малки стартиращи компании или на големи корпорации да подобрят начина, по който общуват вътре в организацията или външно. Като външно това означава връзки с медии, изготвяне на комуникационна стратегия, създаване на съдържание за уебсайт, различен вид друго стратегическо планиране, като например спонсорства, други външни събития и така нататък. Доколкото знам, ти имаш издадена стихосбирка. Доколкото знаеш, имам 2, ама си забрал. Не си ми подарил нито една, все още няма как да знам със сигурност. Добре, ти реално си от Силистра, родом. Какво правиш в момента в Русе? Аз съм от Силистра точно така, след като завърших гимназия, заминах за София, за да уча висше образование, изкарах бакалавър и магистър там. След това се върнах отново в Силистра и започнах работа за една компания, защото прецених, че като млад човек е добре да приложа това, което съм научил, не само да остана в столицата, но да се опитам да го предам по някакъв начин, да го извоювам дори ако щеш в родния си край. И имах много плодотворен и ползотворен период там, но след това срещнах любовта. И всъщност причината да съм в Русе в момента е защото тя работи тук. Тя е лекар, работи в болницата и преценихме, че най-добрият вариант на този етап за нас е да се изместим в Русе, а и моята работа все още го позволява. А как един млад човек решава, тъкмо завършил, че трябва да тръгне от столица, да се върне в родния град и да един вид да се опита да помогне развитието му? Доколкото разбирам, колко човека днес биха го направили това? Не са много хората, честно казано. Обикновено това са хора, които родителите им имат някакъв бизнес или са хора, които могат да си позволят да работят дистанционно. Това, което ме мотивира е, че средата беше много за мен тогава предразполагаща, за да мога аз да се развивам и да се издигам. И действително хората, с които работих там и до днес поддържаме много добри отношения и смятам, че постигнахме много добри реализирахме много добри цели. Да отговоря на въпроса ти накратко, трябва да имаш да го сещаш ти. Няма как нещо да те върне. Това не са пари, не са и също някакви други облаги или нещо, което може да така със сигурност да те накара да пуснеш котва. По-скоро трябва да го сещаш. Аз го сетих към този момент и затова си пуснах и го направих.
И ти всъщност все още до ден днешен, макар че си тук за момента, много често си ходиш в Силистра. Да, така е. Много често вече не толкова, но зависи какво ме предвид по-често. Обикновено поне на 2 месеца така гледаме да се прибираме. Добре, нека да направим паралел, понеже те представяхме все пак като поет, значи имаш нещо общо с културата. Какъв беше културният живот в Силистра и какъв е в Русе? Това е супер въпрос и смятам, че наистина е много важно да го отбележим. И първо държа да заявя твърдо, че Силистра е град с много стойностни хора, които се интересуват от култура. Силистра е културен град, Силистра е град на театъра. Има доста културен живот в Силистра. Въпросът е обаче, че може би не се така разпространява достатъчно добре, за да може повече хора да се интересуват от него. Въпреки че, когато има представление, салоните са пълни, но говоря примерно за художествената ни галерия, която е прекрасна, сграда с история. Там направих премиерата на втората си книга, т.е. тя помещава и други културни събития. Смятам, че в Силистра културният живот е на едно добро ниво за страната, но когато го сравня с Русе, Русе е по-голям град. Все пак някакси дори и от към инфраструктура, колкото да се струва на хората, че е еднакво далече, всъщност не е така. И отделно тук има и много повече институти, има опера, има зала Дом на културата. Западно здание. Да, това е естествено. 3 кила култура, все пак. Поздрави, да, 3 кила култура. Поздрави. Така че в Русе е нормално, е на много по-високо ниво и това, което ми направи впечатление още първите седмици, когато пристигнах, е, че ако не е всеки ден, много нагъсто има възможност за хората от Русе да посещават културни събития. Културни събития. Спомена, всъщност, освен аз, който правя литературни спектакли, ти си правил също такъв в Силистра. Разкажи ми малко повече за него, какво представляваше всъщност и каква беше идеята генерално да го направиш това нещо. Добре, първо тук е момента да те поздравя за твоята инициативност и за това, че намираш време и си достатъчно упорит и целеустремен да създаваш такъв тип събития. Не се подсмихай под мустак. Получи си подаръка се, няма нужда вече. Това е моя реверанс, да. Няма да идваш с мен на екскурзия. Не, истината е, че това, което мен ме провокира тогава е просто, че не се беше случвало и видях възможност да направя нещо, което ще е ново и вярвах, че е нещо, което ще бъде интересно. Осъществи го с много голяма помощ и подкрепа от Театрално студио Артистик. Поздрави на всички тях и на моя комец Христо, който е всъщност, аз не знам, гледам към двете камери, който е ръководител на Театралното студио и заедно постигнахме страшно успехи на национално ниво с студиото. Така на него му споделих за моята идея и той много радушно я прие. Брат ми също се включи много активно в помощта и осъществяването на спектаклите. И това е, да. Просто иска да направя нещо, което според мен не се беше случвало и смятам, че се получи на добро ниво. А какво представляваше всъщност? Спектакъла представляваше литературно-поетично четене с актьори от Театрално студио Артистик на музикален съпровод. Имаше пианист, имаше и хора, които свириха на китара. И всъщност беше едно така своеобразно пътешествие през преминаването на лирическия герой в пътя, по който той стига до това, което търси в стихотворенията. И се опитах да вкарам нещо различно, като всъщност аз изкарвах публиката от това състояние, което актьорите ги вкарваха и разказвах по няколко изречения за това аз лично като човек, като творец, в какви състояния, в какви емоции през какви емоции съм преминавал докато творя. Докато второто представление, всъщност, което според мен надгради, то беше вече по-скоро като спектакъл, който си имаше
начало, имаше си така изразена кулминация и завършек и си имаше драматургичен текст, имаше си режисура, т.е. беше едно ниво по-строго, не толкова освободено, както първото. Разбрахме за Стари срещу млади вече, че се случва такова нещо в Русе, но освен него, какво всъщност ти липсва в културния живот на Русе? Стари срещу млади не ми липсва. Разбрахме, че го има, разбрахме, че има и други... в третата част, макар че все още не е сигурно. Разбрахме, че има и други, всъщност, че се случва нещо, каквото е Стари срещу млади, но какво няма, какво ти липсва в културния живот на Русе? Сега тук ще кажа, че се повтарям. Мисля, че е последният епизод на 3 кила култура с актьорите Димитър Пишев и Мартин Пашов. Те говориха, това се споменава в други епизоди, говориха, че няма... Те говориха, че в Русе липсва бар. Да. Но аз те питам за култура в момента. Бар не означава... Бар не слага знак за различие. Това не е сигурно, че може да е само място, на което хората ще се събират, за да консумират алкохол. Напитки, без значение от градуса в тях. Но това, което ми липсва, усещам на къде биеш и нещо, върху което работим и се надявам да се осъществи. И това е една моя мечта. Искам да бъда част от клуб на творците, на млади творци, все още. Но при теб е спорно, да не казваме се на колко на границата са. На границата съм сега. Хората могат да пишат в коментарите, между другото, на колко години си. Всъщност. Да, ама какво ще им подариш на тях? Който познае, ще го вземеш с теб до година. Добре, на пътешествие. Да, това ми липсва. Това ми липсва на мен и се надявам да се осъществи скоро. Клуб на младия творец, поет. Ти тръгна да правиш преди време, всъщност все още го разработваш страница за поезия, какво ще представлява тя и къде можем да я намерим? Благодаря за въпроса. Това е нещо, върху което работя последната половин година с помощта главно на брат ми и минахме през страшно много интересен процес, в който аз отначало исках да отделя тази страница, за да качвам моето творчество. Т.е. да имам лична страница и страница, на която качвам само произведения. Но в последствие реших да погледна малко по-генерално, да бъда по-смел. И тази страница в момента така я нарекох да бъде на съвременна българска поезия, която давам трибуна на млади автори. И ти си официално поканен да се включиш. Също ще се радвам много. Благодаря, очаквам. Сега ще се разберем в последствие за хонорар, но има възможност. Добре, прекрасно. Така че страницата за момента е в Instagram, казва се Стихожидание и който иска може да я последва. Идеята е да се разширява, да каня други поети, които да участват и то не само с произведения, но и с поетични филми. А занапред планирам, визията ми е да има дори издаване под някаква форма в сборник от всички творби и защо не, дори четене на живо. Ако разговорът до тук ви е харесал, не забравяйте да харесате видеото, да оставите коментари, да се абонирате за канала. И аз поделя откъде ти идва това вдъхновение, ще да го кажа на английски, за сборник. Всъщност откъде се вдъхнови да го направиш цялото това нещо? Откъде съм инспириран? Да, точно така. Сега най-вероятно ще ти се иска да отговоря, че от сборниците, които ти ми даде така услужливо да пазя, съхранявам и да използвам. Не, аз в друга връзка те питах точно за тези сборници, но това е нещо, което го няма. Всъщност с изключение може би на списание Брод на Нели Пигулева, което е местно периодично издание, тази година се завръща. И аз имах, разбира се, честа и удоволствието да участвам в него, но това като цяло липсват такива национални сборници или регионални да са, ако ще, които да събират точно това, което е представлявало море през 90-те години. Не само с поезия, не само с литература, както го правят Брод, с всякакви артисти, всъщност с есета, с художници, с тяхни произведения,
да, те пак са произведения, картини, дали ще бъдат илюстрации на някое произведение, под каквато и да е форма. Там имахме и показани писма, кореспонденция между автори, което лично на мен, като човек, който се интересува от литература, от този целия свят, мен е супер интересно да го видя. Всъщност как се случва, ние малко по-нататък с теб ще си говорим точно за това, за историите за стихотворенията, но е нещо съвсем различно да видиш как Христо Фотев си общувал с Недялко Йорданов, с Валери Петров, с тези големи имена, всъщност на литературата, да погледнем малко в техния, ако искаш, личен живот го наречи. Да, усещам, че се вълнуваш, когато говориш за това и определено нещата, които прочетох аз, също мен ме трогнаха много и ме накараха да се замисля. И ти си прав, че определено е по-интересно според мен, за читателите да надникнат зад кулисите всъщност на живота на един творец и да разберат за техните мъки, за техните вдъхновения, за това, през което те преминават конкретно към онзи етап, за това какво те изпитват и какво всъщност ги мотивира да бъдат това, което са. Така че тук ми даваш отново идея да разширя малко в някакъв по-късен етап и може би да поканя и други артисти да се включат, но това ще стане по-нататък и съгласен съм с това, което каза. Смятам, че са национално богатство тези сборници и определено липсват, но тук искам да кажа, че в Силистра също като, въпреки че е по-малък областен град, има алманах, в който пък аз бях поканен преди няколко години и участвах с 3 мои произведения, така че смятам и съм убеден, че в България има места, където се пази и се съхранява този тип култура, този тип не мога да намеря правилната дума, но възможност на местните творци да се изявяват. И това не е задължително да се случва само в някакъв сборник, това може да бъде наживо, може да е някакво представление, самодеен състав, който показва, защото изкуството не е само в писането и в рисуването, то е в други форми различни, които привличат внимание, така че съм убеден, пак ще повторя, че на много места в България това се случва. Проблема е, че не стига до хората. Това е проблема, според мен. Просто не стига до достатъчно хора, за да могат те да се вдъхновят. И това е всъщност една от идеите на стихожидание, да може да стигне до повече хора, до повече млади хора, да направи поезията модерна и актуална отново. Защото чрез стихотворение ти много добре знаеш, може да изразиш много неща. Това не е просто да стихоплетстваш, поне за мен никога не е било това. За мен е нещо много по-дълбоко, много по-интимно, много по-съкровено и нещо, което може да провокира. И аз искам това да постигна. Искам да провокирам хората да направят нещо след това. Дори да се ядосат, дори да не им хареса, дори да кажат на някого, да споделят, че това не е поезията, която са очаквали. Просто да са провокирани и да потърсят нещо, което може би ще им хареса. Изкуството е необятно, за всеки има така място да намери себе си в него и да намери начин, по който той да се изразява. И знаеш ли, срещам много млади хора в други социални мрежи, които казаха, че не е близко до тях все още на този етап. Поезията е, може би, нещо не неосъзнато, но неопознато по-скоро. И именно чрез тази страница се надявам да успеем заедно да стигнем до тях и да ги привлечем. Да им дадем място, където освен да се показват творци, читателите да намират една общност. Всъщност ние точно това се опитваме да направим с теб от около половин година, откакто се запознахме. После ще кажеш и по какъв начин, защото е много интересно си се запознахме с теб. Но както спомена, ще се опитаме да направим съюз, филиал, сдружение, както искаш го наречи, на млади артисти в България, който да придаде смисъл, всъщност на стари срещу млади, на стихожидание, на всичко, което се опитваме да направим. Точно с идеята да върнем културата и изкуството на мода по най-прост начин казано и да покажем на моето поколение, на младите хора, че първо има други млади хора, които се занимават с това, които пишат, които рисуват, които
искат да се занимават с каквото и да е култура и изкуство, да ги популяризираме и да покажем, че това не е нещо тъпо, не е нещо скучно, не е нещо умряло. С теб сме си говорили много пъти, че изкуството, нали, в частен случай при нас поезията, е нещо, което няма как да умре. Било е много преди нас, се е появило и много след нас ще остане. Защото това, даже и в днешно време, без да навлизаме твърде много в тази тема, можем да кажем, че е най-очевидният, най-простия и може би заобиколният начин за критика. Зависи естествено как се направи. Да, така е. Съгласен съм. И знаеш, тук има нещо, върху което разсъждавах наскоро. И то е, че човек преминава през няколко етапа в живота си. Първият етап е, да го наречем, вътрешния етап. Този, който е отбърнат към нас самите. Тоест по-субективният етап. Дори някои философи го наричат естетически етап и той се разпростира до толкова, доколкото ние се интересуваме от това кое ни е интересно, нещата, които ни привличат, нещата, които ни удовлетворяват, които ни карат да се чувстват добре, нещата, които, наобщо казано, намираме в тях радост или някаква положителна емоция. Следващия етап е този външен етап, който е на осъзнаване малко по-дълбоко, по-обективен и той, според мен, се достига точно чрез изкуството. Тогава, когато ти се сблъскаш с една друга действителност, с една алтернатива. Когато се сблъскаш с нещо, което вътрешно те кара да се обърнеш срещу това, или поне срещу част от нещата, в които вярваш, и те накара да се замислиш отвъд тези първи субективни, естетически прозрения, които имаш, и всъщност започваш да страдаш. Започваш да осъзнаваш, че тази борба, която се случва в тебе, е за добро и че всъщност има и че съществуват и други неща и че ти трябва да ги живееш, за да може да си пълноценен и за да може наистина да разбереш смисъла, да осъзнаеш смисъл на живота. И третата част вече, тя е така ултимативна, тя е по-крайна, много по-абстрактна и не е обект на този разговор. Тъй като стана много философско, то не че въпросът, който ще задам, пак не е философски, но знаеш, че това ми е за мен много голяма болка, с това сме го коментирали много. Има ли място старата поезия, класическата поезия в съвремието днес? Или всичко е модерно, всичко е бял стих, всичко е свободен стих, всичко е... Ти много добре знаеш за какво ти говоря в момента, да не искам да обиждам и да визирам някого конкретно точно, за да няма обидени, но който трябва ще разбере. Всъщност, който знае за какво става въпрос. Да, разбирам въпроса ти, разбирам от какво е породен и честно казано, аз смятам, че място има... винаги ще има място за класиката. Класиката, за това е класика в крайна сметка, защото се е доказала във времето, устояла е и е нещо, от което може и трябва човек да се учи. Тоест, аз нямам нищо против свободния стих, свободната форма, нямам нищо против заобикалянето на строгите правила и норми, но смятам, че всеки един, който се занимава с това, трябва да е преминал първо, да се е опитал да направи класически стих, трябва да е прочел, да се е поинтересувал. И това, което аз наскоро срещнах в една статия по темата, мога да ти я пратя след това да я видиш ти, че разбира се, затова има течение в изкуството. Затова се променят. И ние имаме нужда от някаква промяна в даден момент, за да може да сме по-достъпни. Така както преди малко в разговора спомена, за да достъпим твоето поколение, ние трябва да се адаптираме към него. А това ще стане като направим изразяването много по-ярко, като привлечем тяхното внимание. Тоест, може да си позволим да променим малко формата, може да променим начина, по който представяме, да сложим много интересна картина, да се ангажираме с художник, може да направим поетичен филм. Но класиката винаги ще бъде класика и тя трябва да намира място сред всеки. Не само сред хората, които се опитват да правят изкуство, ами сред хората, които се интересуват живо от него, а дори сред хората, които така остават по-встрани и са по-далече. Тук имам предвид всички онези
книги, предавания, подкасти и така нататък, които са свързани с бизнес частта. Тоест, за мен нямам нищо против, държа да отбележа, нямам нищо против този тип творчество, защото пак е някакъв вид творчество. Нямам нищо против бизнеса, но според мен трябва да отделяме време задължително ежедневно за нашето духовно развитие, което става през изкуството. Но не може ли модерният, свободният стих да е твърде свободен, всъщност е твърде модерен? И не се ли поражда точно това въпроса вече първо пренасищането, което е навсякъде във Фейсбук, всякакво пренасищане с артисти, с стихотворения и с изкуство. Защото изкуството само по себе си е достатъчно субективно и никой всъщност в момента не се и хваща да раздалечава всъщност изкуството от просто стихотворение. Защото ако можем да кажем, да го наречем така, за мен има голяма разлика между стихотворение и поезия. Понеже, както каза ти, в класическата поезия имаме структура, имаме ритъм, имаме рими, които са строго зададени. И ти ако се научиш вече и с практика и разбереш ги и ги научиш да ги използваш, всъщност ти можеш да щракнеш с пръсти да напишеш нещо. Като се научиш да боравиш с римите, но поезията идва тогава, когато всъщност имаш някакво чувство в това. Има някаква болка, която ти вкарваш в думите. И масово хората бъркат стихотворенията с поезията. И точно защото в момента, когато нямаме и такава структура даже, по какъв начин разбираме кое е изкуство и кое не, кое е поезия и кое не. За добро или за лошо, изкуството, както ти каза, е достатъчно субективно и един артист винаги може да се самопровъзгласи за такъв, а всъщност публиката, уважаемата публика, решава доколко той е успешен и доколко той е достигнал до тях. Тоест, ние винаги може да осъдим като творци нечи друг опит да се постави той на сцената, но пак ще се върна на това. Има в един момент, когато се стане това пренасищане, какво ще последва? Ще последва някакво ново течение, нова вълна, която ще измести старата. Аз те разбирам, но какво имаш предвид. И категорично смятам, че всеки трябва да мине през тези правила. А как да различим, не мога да ти дам точен отговор, защото това означава да се обърна срещу това, което вярвам. А то е именно, че ако човек чувства, че трябва да направи нещо, нека да го направи. Белия лист е предизвикателство само по себе си и се изисква много смелост да се опиташ да събереш мислите си там, на едно място, да събереш себе си и още по-голяма смелост да го представиш това пред публика. Така че определено трябва да има правила. За това са правилата, но правилата са и за друго и то е за да се нарушават. Поезията какво означава? Това са красиви думи. Това е да събереш на едно място красиви думи с чувство и да ги представиш по същия този красив начин. А отделно, за да се върнем в крайна сметка и към това, което тебе те вълнува всъщност. И виждам така, че държиш на него, ти винаги можеш да бъдеш този тип класически поет и да се бориш за това нещо. И трябва да има такива поети, така че с удоволствие аз го приветствам това. Може ли щастливият човек да пише стихове? Да пише истински добри стихове, според теб? Защото аз съм ти го казал това много пъти, за мен, поне аз не функционирам така. Аз когато съм щастлив, да, мога да седна да напиша нещо, но то никога няма да е толкова силно, колкото стиха, който идва заради болка. Разбира се, най-често душевна такава. Да, болката е много силен мотиватор, за да мога да стигна до момента, в който да събера достатъчно произведения, за да издам втората си книга. Всъщност имах една много интересна среща с учителка по литература от Варна, на която се натъкнахме много случайно. Тя се спря при нас, аз бях с Мария на пристанището във Варна и всъщност се заговорихме. Впоследствие аз казах, че
имам опити да пиша, тя се поинтересува и всъщност, когато и прочетох няколко от моите творби, тя каза, че за да може един поет да представи душата човешката, той трябва да е готов да стигне до края. А за да стигнеш до края, това далеч не означава, че можеш да си само щастлив. Защото щастието в днешно време много често се бърка с положителната емоция, с удоволствието, с това да сме превъзбудени, с това да просто да правим нещо, което ни харесва и което ни е интересно. Но всъщност има и друга страна. И тая страна е по-тъмна, по-страшна. И обикновено, когато отиваш към тая страна, няма много хора, които са с теб. Даже отиваш до там самичък. Така че абсолютно смятам, че е задължително да изследваме тази страна, ако искаме в по-цялостно да може да изразяваме това, което пишем. Ако трябваше да избереш едното от двете, гениално стихотворение или бурна нощ, кое би избрал? При мен обикновено след бурна нощ винаги следва добро стихотворение. Не мога да го съдя като гениално. И обратното, когато има добро стихотворение... Биваш възнаграждаван. Бурна нощ, зависи как го приемаш. За мен бурна нощ е нощ на много мислене, нощ, в която не можеш да спиш, нощ, в която пътуваш и с съзнанието си, и спомените си, и с преживяванията си, и с чувствата си. Това също е бурна нощ. Така че едното предшества другото. Добре, ако поезията беше бокс, ти по-скоро удряш или по-скоро се пазиш? При мен смятам, че това е ясно, но при теб не виждам как е. Смятам, че в бокса, както и в поезията, сега това е много странно сравнение, но да речем, че е предизвикателно. Това е комбинация и трябва да намерим баланса. Аз лично смятам, че моята поезия е по-скоро с удари, не толкова с пазене, но времето, когато тренира бокс, по-скоро бях такъв, който се пази и изчакваше подходящия момент. Поезията си не мисля, че е така. По-скоро там... Вече избива агресията. Еми да, Христо Рано беше казал в един подкаст, човек, когато няма смелост да се изразява на живо, го прави на белия лист или нещо такова. Христо Рянов е казал много неща, аз няма да го цитирам в момента, както и да е. Много го обичам, той се знае. Карал ли си рими от чужди стихотворения някога? Би ли си признал такова нещо? Защото според мен всеки го е правил. Ами, крал, не знам дали е правилната дума, но в крайна сметка за това казваме, че сме повлияни и то е нормално. Когато... Аз те питам конкретно за дословно рима. Виждаш нещо, харесва ти и го вземаш и го ползваш по някакъв начин. Защото това да си бил вдъхновяван от някой друг, от някое стихотворение е неизбежно. Даже аз в даден момент бях спрял почти изцяло да чета поезия. Защото ако прочета нещо и ми хареса супер много, аз чисто подсъзнателно се опитвам да го възпроизведа отново. И става твърде еднакво с това, което съм прочел и аз се дразня от това. Ти знаеш, че аз се дразня от такива неща. Да. Затова бях спрял почти изцяло да чета поезия. Но те питам конкретно за рима. Тет-а-тет, както си го прочел, така да го... Да, със сигурност имал такива случаи. Разбрах въпроса сега. Със сигурност е имал случаи, в които дадена рима или дума или послание, което съм усетил, по някакъв начин след това съм се опитал да го пресъздам. Пример можеш ли да ми дадеш? Пример? Не, в момента не се сещам. Ако имаш нещо конкретно, кажи. Не, аз те питам просто защото ми е интересно. Понеже аз това, което ще ти прочета след малко, първото да е очевидно е много силно инспирирано, вдъхновено от едно много известно стихотворение на един много известен автор. Между другото също би ми било много интересно, ако го познаете, да пишете в коментарите. Но затова те питам просто, нямам нещо конкретно. Да, имало е такива случаи със сигурност. И то не малко. Аз си позволявам на съзнанието да се закача за нещо, което му е интересно, което после може по някакъв начин да ме погаделичка и да го използвам. И със сигурност конкретна рима не знам, но конкретна дума много често е била повод за това да направя аз творба и да я използвам вътре.
Ще може ли изкуственият интелект да бъде поет? Да не е сега, да е след 10 години, да е след 50 години, след 100 години, когато вече еволюира още и още и още. Ще може ли това някога да бъде възможно? Ти правил ли си експеримент с Правил изкуствения интелект да му зададеш тема, която да... Правил съм. Аз също съм правил и смея да твърдя, че има добри попадения. Но изкуственият интелект не е отговор и не е всичко. Това е много широка тема за обсъждане. Тема, която има така полярна тема е, която има хора, естествено, които подкрепят тезата, че изкуственият интелект ще може да създава изкуство и такива, които не. Но за мен, ще ти отговоря по този начин, за мен основното е, че изкуственият интелект няма чувства, а ние вече няколко пъти споменахме по време на нашия разговор, че това е основното, за да създадеш стихотворение или да създаваш поезия. Така че няма да е поет. Може да създава стихотворения, добри стихотворения, но няма да е поет, защото няма да има чувство. Напълно съм съгласен и аз съм разсъждавал по много сходен по това начин. Казал ли си някога на дама, на момиче, че си написал нещо за нея, да й го прочетеш, но всъщност да не е било за нея? Да е било за нещо друго, един вид, аз бих го нарекал някакво универсално стихотворение, което да минава на първа, втора, трета и така нататък, на която дама решиш. Не съм правил това, аз много държа на интегритета си и има стихотворения, които съм писал за хора, не само за дами, за мои приятели или за хора, които в някакъв момент са ме провокирали не с нещо положително. Естествено, не съм казал на всеки какво съм му посвещавал, но на хората, които съм казал, че съм посветил стих, те го знаят и това е само за тях. Не използвам универсални стихотворения за ситуации, с които да се възползвам. Аз конкретно много рядко казвам на някой, всъщност това съм го написал за теб, но гледам да го направя по такъв начин, да има нещо, което обикновено само аз и човека знаем. И за мен е нужно той като го прочете да си каже, бе това не е ли еди си какво е да разбере, че това е написано за него, отколкото да му каже, аз съм ти го написал. Това дали ще, защото аз съм писал за приятели, даже за господин Недялко Орденов съм писал стихотворението, там пък се личи очевидно. Там се личи очевидно с името, но дори да го няма името, винаги се личи при мен. Затова и аз не съм го правил това, но принципно звучи като добра идея. Като цяло да се използва. Не най-вероятно моралната, можем да кажем, но пък звучи като добра идея. За мен не, аз не бих го използвал, но съм правил такъв експеримент и с мой приятел, който прочете стихотворението и разбра, че става дума за него. Така че също като теб гледам да има винаги един штрих, нещо мъничко, което да напомня за човека и да може аз и той да го разберем. Следете всичко важно и актуално на anons.bg. Колко кофти навици можеш да оправдаеш с думата поет? С изречението аз съм поет? Не ми каза бройка, кажи ми кои са все пак. Аз се сещам за няколко, ма дай да те видим. Да, аз сещам за няколко, но те са присъщи на всички хора, които се занимават с изкуство. Това да си отвеян, това да имаш увлечения по разни субстанции, това да си мързелив понякога също, това да си... Любовчия. Да, това не мисля, че е лошо. Или имаш предвид да си с... Женкар, добре така да кажем. Да, това също. По друг начин. Злоупотреба с любов и други опияти. Добре, дай да преминем към една много интересна лично за мен част. Ще ми прочетеш едно стихотворение, след което ще ми обясниш всъщност как се е родило то. Мен ми е много интересно да го чуя това. Добре, с удоволствие. Ще използвам мобилния си телефон. Си модерен поет, си четеш от телефон. Да, и всъщност, тъй като това беше единственото, за което се разбрахме за днешния разговор, всичко останало Но аз не знам за какво става въпрос, аз нарочно не съм те и питал. Да. Просто казвам, че всичко останало, което ми задаваш като въпрос, аз не съм бил подготвен, така че отговарям съвсем искрено. В интерес на истината, аз много се псувах след като ти го предложих това. Защото в последствие осъзнах, че аз не знам какво ще прочита после, понеже
идеята е да ти върна след това. Да, аз избрах творби, които съм направил тук съм създал тук, докато съм в Русе. Първото се казва, това, което ще прочета, всъщност не знам колко ще прочетем, но това задължително се казва Фоня миг. Веднъж ли може да копнеем? Веднъж ли само да сгрешим? Веднъж геройски ли ще се умеем от важното да се лишим? Веднъж наивно ли ще се засмеем? Веднъж ли сладко ще заспим? Веднъж сами дали ще дръзнем по пътя стръмен да се изкачим? Веднъж ли сляпо ще се влюбим? Веднъж ли кротко ще простим? Веднъж ли волята си ще изгубим на изкушението да устоим? Веднъж ли славно ще забогатеем? Веднъж ли явно ще се отплатим? Веднъж ли пътят ще огреем на някой непознат или любим? Веднъж, когато остареем, и в оня миг ще просветим. Веднъж наистина живеем и няма как. Животът е един. Историята за това стихотворение е, че... Много ми хареса, между другото. Благодаря. Историята на това стихотворение е всъщност огледална на това, през което преминах първите месеци, когато се изместих в Русе, защото колкото и да е близко Русе до Силистра, все пак е нов град, ново място и аз дори до ден днешен продължавам да го усещам като такова, което е естествено, разбира се. И когато човек е самотен, когато преминава през труден период, тъй като периода за мен тогава по други причини беше така сравнително изпъстрен с преживявания от двата спектъра на емоцията. И имах моменти, в които се чувствах обезверен, без надежда. И прекарвах много време в парка на младежта, вървейки, слушайки музика, слушайки различни интервюта и така, имайки възможност да помисля и да бъда близо до Дунава. Нещо, което е общо на Силистра и Русе. И тогава просто така се случи, че предполагам и при теб така става. Наскоро си говорих по тая тема. Просто като че ли усетих как ръката ми автоматично започва да създава. И така се роди тази творба. Много интересно всъщност на мен и предполагам на хората би ни било много интересно като цяло да знаем как се случват тези неща, защото масово хората четат дадено стихотворение, дали ще е в книга, дали ще е в социалните мрежи, но не знаеш реално какво му е било в главата на човека. Или да речем, в момента е много по-лесно, поне в общия случай. Пише се много по-просто и почти всичко става ясно. Но ако преди 50-100 години се е правило това при символизма, при всичките тези неща, които те до ден днешен много неща не са ясни, камо ли пък тогава на хората. За мен това трябва да се въведе по някакъв начин. Ами тук, да, интересно е, сигурно си за мен е интересно, но тук се губи магията на свободната интерпретация. В крайна сметка това е идеята на всяко едно изкуство. И по някакъв начин можеш да сугестираш читателя, да го поведеш по път, който той самия не иска да върви. Докато ако има възможността сам да тълкува, тогава всъщност се ражда магията и тогава се тръгва по пътища, които понякога изненадват дори и самия автор. Защото ние имаме възможността, щастието да общуваме помежду си и с наши близки за това как им влияе нашето изкуство и да разбираме. И съм убеден, че на теб се е случило понякога човек по съвсем различен начин да бъде въздействан от това, което си написал и да се различава от начина, по който си се чувствал. Така, аз съм си говорил с Недялко по темата и с други поети. Много хора от тях даже са ми казвали в прав текст. Аз въобще не съм имал това в предвид, което ти ме питаш. Което всъщност е най-забавното в интерес. Наистина и на мен ми се е случвало това. Някой да прочете нещо, което аз съм написал, да го приеме по съвсем различен начин. Съгласен съм, че и това е чара на цялото нещо, но би било интересно, поне на мен. Би ми било супер интересно да знам за някои стихотворения. Моя ред е всъщност да ти върна. Аз първо ще прочета това, което съм написал
И в последствие ще вляза в размисли и страсти за това, което съм написал. Който знае, знае. И това няма да го свалят много хора. То се казва Портрет, всъщност, и е бая старо стихотворение. Бая старо за годините, на които съм аз. Това е писано преди 2-3 години, още в самото начало, моето начало. И звучи така. През утрото в най-хубавия час, тогава ти ще бъдеш най-красива. Ще се усмихваш, ще бъдеш в екстаз, аз ще мина само да те видя. Великолепна си, с кафевите очи, приличащи на камъни в ръката. И търся ги по цял ден из брега, в очите ти се вижда добротата. Истински омайваща усмивка, това ми даде ти в този ден. Чудесен е, защото теб те има, усмихвам се, защото си пред мен. Косите ти, по-меки от коприна, се веят нежно от вятъра и грив. Подухваш той в моята посока, за да направи самотник по-щастлив. И нещо малко, но ме впечатлява, е твоето тъй сладичко носле. Детайл е то, макар и малък, прекрасно пасва на твоето лице. С поглед ме пленяваш, тъй прекрасен, забравям всяка рима на мига. Ти строфите ми виж и ще откриеш, по тебе аз изгубих си ума. Тогава, що съзра в очите ти сълза, не щеш ли ти, сърцето ми се спира? Изпращам всяка обична мига, шегата ти на мен ми дава мира. Когато пролете и наръци си цъфтят, или пък лято и слънцето напича. Може би есен, листата ще летят, а аз ще дойда само да те видя. Това, както казах, е писано преди бая време за мен, защото той си личи, който ти четеш мои стихотворения напоследък. Хора, които са чели мои стари стихотворения, си личи много по какъв начин съм писал тогава и по какъв начин пиша сега. Това е, може би, най-интересното ми стихотворение лично за мен, защото всъщност е тип акростих. Акростиха, за тези, които не знаят, всъщност се създава още през средновековието с идея да могат тайни съобщения да бъдат предавани по един или друг начин. И това не е обикновен акростих, всъщност, защото в началото на всички строфи без две, всъщност първата буква от всяка строфа, като се съберат, прави име, което е всъщност естествено името на девойката, за която е писано. И това е най-сладкото, най-интересното за мен в това стихотворение. Като цяло, защото до ден днешен всъщност не съм правил нищо такова и това е единствения акростих всъщност до момента, който съм писал. И да, с теб ще завършим с едно общо стихотворение, което имаме, което ти всъщност си го кръстил Gem Ascension. Да, и от теб започва всичко, затова ще поканя... Което пак е скрито послание също. Ще поканя да засвириш първи. Ей го, и ноември си отива, всичките си капки по асфалта, леко, интуитивно вдига темпо барабанът. Пам-пам-пам, от половинки в четвъртини, да, така е, липсват някои рими. Един купест облак синьото закрива, тъмно е отрано, даже нихилистите заспиват. На масата в хола съкнат цветя и микрочастици кожа, метафори за философия и утрина тревожност. Ноемврийски дъжд, банална хармония. Очите й се наливат мъж и празнота. Ирония. Ей го, и ноември си отива, скъсан вече есенен куплет. Търся си красива самодива, зимата да стопли млад поет. Както вън листата падат меко, нека тя си падне тъй по мен. Срещнах я, живее тя далеко, но мисля си за нея всеки ден. Целуват нежно капките асфалта, хармония дъждовна вън звучи. Пусни ми ти целувка на аванта и грубите ми рими по очи. Иронията в края на ноември е пустата му мъжка самота. Далеко ще си в близкия декември от проста самодивска суета. Много ми беше драго, че беше днес при мен. На мен също. Благодаря ти за поканата. Аз си благодаря, че се отзва. Аз съм Георги, а вие бяхте с 9-тия много специален за мен епизод на Анонскаст.
Ако са ви харесали всички простоти, които сме се говорили до сега, ще ви поканя да се абонирате за канала и да оставите харесване на видеото. Следете всичко важно и актуално на anons.bg.